Кръгла маса дано стане традиция. Земеделци и пчелари са заедно на полето. Трябва да се научат най-после да работят заедно. Това е разковничето на успехите на всичките. Когато работиме в една посока, нещата ще ни стават. Поканили сме всички земеделци, зърнопроизводители, трите биологични организации, градинари, овощари, всички, които имат отношение към опрашването на своите култури. Не знам кои са дошли, накрая ще видим. Мярката 10 агроекология и климат във връзка с опрашването на земеделските култури. Всичките им изпратихме покани за участие, в пресата също. Предлагам в началото мярката да тръгне с една кратка статистика, за да можем да разберем за какво става въпрос. След това ще продължим с другите неща и накрая ви предлагам да направим дискусията, да може първо лекторите да ни кажат нещата, а след това да направим дискусията, да не ги прекъсваме. Или ако има някакви въпроси, след като приключи човека, тогава да бъдат. Заповядайте. Благодаря ви. Казвам се Ело Пиндев и съм главен експерт в отдел агростатистика. Първо искам да благодаря от името на отдел агростатистика за това, че са ни поканили на този форум. В кратко ще се опитаме да представим информация, свързана именно с темата, която обяви председателстващия тая наша среща. Знам, че обикновено статистическите данни са отличителни, затова ще се постарая максимално бързо и ясно да направя едно кратко представяне на нашата работа в аспекта, в който касае вашите дейности като хора, които обработват земята и хора, които отглеждат пчелите. В крайна сметка ние работиме за вас и нашата работа идва от вас, нашите наблюдения. Статистическото изследване пчеларство в България се провежда без прекъсване в вида, в който е познат на някой или не е познат, но в този вид, в който обикновено ежегодно го представяме, се провежда без прекъсване от 2006 година. Отговорното административно звено, което провежда това изследване, е отдел агростатистика към Главна дирекция земеделие и регионална политика на Министерството на земеделието. Ние сме позиционирани в София в Министерство на земеделието, като във всичките 28 области има наши колеги, които извършват на място дейностите по провеждане на изследването. Целите, задачите, отговорностите, задълженията и приоритетите на земеделската статистика в България през призмата на отдел агростатистика като орган на статистиката в областта на земеделието в България официално от 2001 година. Значи, накратко нашите дейности се заключават в следното. Провеждаме преброяване на земеделските стопанства. Това е, може би, най-важното и най-същественото изследване статистическо, което правим на сектора. То се провежда веднъж на 7 години. Наред с него се провеждат и редица статистически изследвания в целия аграрен сектор, които са заложени в Националната статистическа програма. Изготвяме методологиите, изготвяме електронните модули, извадките, въз основа на списъци и регистри, методологични доклади и докладите за качество. Изготвяме и предоставяме в обществото статистически документи под формата на динамични редове, публикации, печатни, електронни издания и въз основа на резултатите от тези проведени изследвания. Предоставяме също така информация на браншови организации, научни институти, на доста други потребители, на други административни звена и в крайна сметка изпълняваме национални ангажименти, отразени в редица европейски нормативни документи, като предоставяме данни на Евростат, на Главна дирекция земеделие и DJ Agri, на Европейска комисия, на ФАО. Изброих те институции, които са основни наистина потребители на наша информация, тъй като има, по-късно колегите от дирекция животновъдство, предполагам ще ви запознаят, има малко по-различен ред за одобряване на програмата и тя е именно чрез предоставяне на данни за сектора в едни електронни модули на въпросната дирекция
DJ Agri, но това по-късно предполагам колежката ще ви запознае с нея. Принципи на работата при провеждане на наблюдението пчеларство в България. Значи, най-общо разполагаме с списъци на стопанства, които отглеждат пчели. Основният ни базисен документ по помощта на който работим, това е списъка на земеделските стопанства от проведените преброявания. Естествено, 7 години е достатъчно дълъг период и могат да настъпят достатъчно изменения, затова той трябва да се актуализира периодично и това се осъществява с помощта на съществуващи регистри, които се намират в Министерство на земеделието, в областна дирекция по земеделие, областните дирекции по земеделие, към Българската агенция по безопасност на храните и общинските служби за земеделие. Те са доста сериозен наш партньор и доста голям помощник в нашата работа. Също така, на база на проведените други изследвания на земеделските стопанства, там където се установи, че има стопанство с отглеждане на пчелни семейства, тези стопанства също попадат в списъците на анкета пчеларство в България. И на база на тези списъци изготвяме един обобщен, по-голям списък с стопанство пчелни семейства. Там следва една поредица от статистически дейности, разпределението им в статии, изготвяне на извадка и вече провеждане на самата анкета. Стремиме се да осъществяваме контрол на всички етапи от тази дейност, проверка на входиране, на входните данни, проверка на изходните данни, окончателните данни и накрая оповестяване на резултатите. Какви са резултатите от нашето наблюдение? На вашето внимание представям сега една диаграмка, в която са отразени, например, в периода 2006-2015 стопанствата с пчелни семейства на горния ред и количеството произведен мед. Сега, макар и често да се изкушаваме, анализите не са наш приоритет, не са наши занятия. Нашата дейност е свършва до там ние да извадим тия данни и да гарантираме, че са максимално достоверни и максимално близки до истинските. Но, например, прави впечатление, че долу зелената линия, отразяваща количеството добит мед в периода 2006-2015 относително постоянно, докато вариабилност установяваме в линията, отразяваща броя на пчелните семейства. Друг вид такава обобщена примерна информация представлява изменение на броя на пчелните семейства в периода 2006-2015 година. Значи на червената линия отразява броя на общия брой на пчелните семейства, а зелената линия е броя на пчелните семейства, от които е добиван мед. През 2006-2007 година не сме наблюдавали този показател, затова е толкова добиване мед през тези години, но нямаме данни и затова диаграмата изглежда така. От 2008 година информацията за пчелните семейства, от които е добиван пчелен мед, е налична и отразена. Друг такъв обобщен показател, например, е средния добив на пчелен мед, килограм на пчелно семейство. Статистиката на живата природа, колкото и да е трудна и колкото и да е, защото край на края ще не наблюдаваме, примерно, каменни монолити или метални заготовки, наблюдаваме абсолютно представители на живата природа, които са зависими от всякакви обективни и субективни фактори, но въпреки всичко, при всичките тия трудности, резултатите често пъти отразяват действителни събития, косвено свързани. Когато видят тая графика, какво е предвид? Когато видят тая графика, всички казват, да, 2007 свършилата година. Нали? И това е видно на графиката, колко ниски са през тази година добивите, средния добив от пчелен мед. Стремиме се да обхващаме широк кръг от параметри, характеризиращи пчеларството. Има и не до там приятни обекти на наблюдение, като например унищожените пчелни семейства. Във времето сме се стремили да ги групираме в няколко категории, от отравяне, от болести, от глад и по други причини. Повечето от вас предполагам знаят, че през годините е имало един или друг актуален такъв въпрос, като например синдрома на празния кошер или
загиване на пчелите вследствие на едни или други земеделски мероприятия. Така че и с такава информация разполагаме. И сега, статистиката обикновено е подложена на критики. Това не е само в този сектор, това е във всички сектори и това е тенденция световен мащаб, но ние статистиците се опитваме да отговаряме на всички запитвания. Значи, качеството, ние в работата си изготвяме един продукт. Този продукт е статистическа информация. Както във всяка една друга дейност, качеството на готовия продукт зависи основно от три фактора. Качеството на работа на експертите. Тук е включен, например, теоретичната им подготовка, включени са практическите им познания, включени са периодичните обучения и подновяване и подобряване на знанието. Следващия елемент е качеството на методите и средствата. Тук са включени статистически инструментариум, въпросите, списъците, инструкциите, ако щете, техническите средства, компютрите, на които се работи. И не на последно място, и естествено изключително важно е качеството на суровината. Нашата суровина е информацията, която ние получаваме от респондентите. Информацията, която получаваме от пчеларите. Това е изключително важен компонент за изработване на статистическата информация. И нашата работа в тия вече 10 години е да подобряваме всеки един елемент, доколкото ни е възможно, доколкото ни позволяват средствата и силите, но сме твърдо убедени да работим в тази насока. Лев Николаевич Толстой казва една максима за пчеларството, че това е поезията на земеделието. Цялостният прочит на наличните масиви от земеделска статистика на практика е нещо много трудно осъществимо и много трудно възможно, но е напълно възможно в една съпоставка на потоците от данни с постъпилите периодични или спонтанни събития, например години с добра реколта, студени зими, дъждовни лета, наводнения и така нататък, както и времевото им позициониране. Това не е нещо ново. Това са така наречените анализи, или те не би ги наричат стратегически анализи. Редици имена могат да им бъдат дадени там, за да ги дефинират, но в общи линии това са изводи и заключения, които са приложими в програми, в цели и стратегии. И с други думи, когато знаем къде сме били, можем да разберем къде можем да бъдем. Ето, по отношение на потоците от данни, например, тъй като споменах по-рано в презентацията, че провеждаме много изследвания. Едно от тези изследвания, например, е производство на плодове. Актуални данни имаме за 2014. Статистиката се движи след събитията и обикновено нещата ни касаят предходни години. От тая табличка може да видим, например, това е на национално ниво. В страната какви са били масивите в хектари, засадени с ягоди, с круши, с дюни, с праскови, с нектарини, с кайсии, зарезливи и така нататък. Какви са били реколтираните площи за тия насъждения, какви са били младите настъпили в плододаване, какво производство имаме в тонове за съответната година и какъв е средният добив. Друг такъв масив, например, от данни е едно изследване наречено БАНСИ. Това е изследване за заетостта и използването на териториите в България. За него имаме актуални данни за 2015 година. И в основните категории на култури, това е в колоните, числата под колоните са в първата колона е на национално ниво България, а в следващите колони е по 6 икономически района. И тук са отразени някои, предполагам, интересни за пчеларите култури, като слънчоглед, като грах, пресни зеленчуци. Оранжериите не случайно сме ги включили, ние селективно ги подбирахме, но знаете, че има и такъв вид опрашване с бонуси се нарича. Да, аз да ви обяснявам, по-скоро вие трябва да разясните по-точно са бонусите, но знаем, че там се използва този метод. Ливадите с полови, значи детелината е представител на половите, ако не се лъжа, и е заедно с люцерната една медоносна култура. Ето пък данните от скромното ни наблюдение, пчеларството в България отново по райони. Разполагаме, например, с всичката тази информация е предоставена на обществеността и е отразена в публикации, в електронни формати, общо достъпна е. Например, наблюдаваме стопанства с пчелни семейства към 31.10.2015. Пчелните семейства към същия период, пчелните семейства, от които е добиван мед, изчисления среден добив от пчелните семейства,
количеството добит мед и така нататък. Значи, така като в вече крайната част на презентацията, всъщност посланието е апела ни, че всичката тази информация би могла да се, когато се подлага на анализ, би могла да се съпоставят едни или други резултати. Значи, нито един резултат не може всеко едно изследване не съществува сам по себе си и не е редно да се интерпретира сам по себе си. Затова, когато има съпоставяне на тия данни, се получават така едни интересни, поне на мен като статистик, предполагам, че поне на част от вас също биха могли да бъдат интересни. Тук в тази карта сме направили една съпоставка от изследването БАНС, т.е. изследване на заетостта, използване на територията в България и разпределението на пчелните семейства по райони през 2015. Значи, колкото по-светло е, толкова по-рехаво са разпределени пчелните семейства. Колкото по-тъмна е картината, толкова по-е наситена площа с пчелни семейства. В югозападния район, сега не знам дали има представители от общините, от областите в този район, но там е Рила, там е Пирин, Беласица и така, и редица други планини. Това ландшафт не предполага масово развитие на сектора. Да. И там гъстотата е 20 до 23 пчелни семейства на 100 000 хектара. Съвсем на другия край са нещата в Северен Централен или в Северо-источен район. Там е доста по-висока честотата. Тия стойности са между 76 и 114, но като цяло според мен има доста място за разполагане на пчелни семейства. Друга такава форма на съпоставка е, например, сравнение на резултати от статистически изследвания пак БАНСИ, добиви и пчеларство в България през 2015. На тая графика сме обединили броя на пчелните семейства по райони и понеже сме статистици, много обичаме и така с картинки да изобразяваме нещата. Тия тортички, които ги виждате, всъщност са културите, общо посетите култури. Сега първите са зърни култури и царевиците. Предполагам, че не са особено интерес за вас, но слънчогледа, другите култури, угарите биха могли да представляват интерес за вас, защото угър, ако тази година е разоран, той няма как да донесе меда. На другата година, когато пораснат върху него билките, магарешки будил или нещо друго, вече той става може би по-атрактивен за пчелите. Колкото по-голяма е тортичката на картинката, толкова по-голяма е обема на засетите и на заетите площи с тия култури. Така че, може още много да се работи в тази насока. Пак казвам, извън нашите задачи и компетенции да изготвяме такъв тип анализи, но така или иначе разполагаме с така информация, която би могла да бъде предоставена на всеки заинтересован. Можем да слезем на по-ниско ниво, на ниво област дори, макар че данните се стремиме съгласно нормативната уредба да ги представяме на ниво 6 района. Но даже и на общини може да се работи в някои аспекти. Благодаря ви за вниманието. Ние сме отдела по статистика на МЗХ. Тук са нашите координати. Надявам се, не съм ви отключил. Благодаря още веднъж. Колеги, аз благодаря на Агростатистика, защото те успяха за 2 дни да ви покажат чрез статистика къде точно са насъжденията и културите, които ще опрашваме. Вие виждате, че се покрива напълно, където има силно развито земеделие, там има силно развито пчеларство. Видяхте как се препокриват областите. Трябва да ви кажа, че не трябва да подценяват агростатистиката. 3-годишната програма се базира на броя продадени кошери за 3-годишен период. Когато ние не подаваме кошерите, не се подават и към Европейския съюз и субсидиите падат, както помните, преди 3 години от 7 милиона и 700 хиляди, сега са 4 милиона и 400 хиляди. Така че това нещо е много важно. Аз искам тук да помоля колегите, господата от Агростатистика. Ако сега има сключени договори за опрашване, могат ли да проследят
земеделците да кажат колко са се вдигнали добивите, след като пчелите опрашват, за да могат ни помогнат да убедиме земеделците да започнат да ни викат на опрашване. Това е един нов вид дейност на пчеларите. Ние ще направим семейства за опрашване, ще направим специални кошери за опрашване, за да можем и ние и те да си вършим работа. Сега някой, ако има въпроси към това, което колегата от Евростатистика ни поднесе като информация, моля, задавайте. Заповядай, господин Томев. Далеч от колоните, защото се получавам. Само да улесня твой въпрос, тъй като тук става въпрос за статистика, за да улесня и към гост. Бях преди 10 години на един балкански семинар в Турция и там се ангажира цялата турска наука, за да изчисли колко се увеличава договорите от опрашването на слънчоглед. Има изследвания от 3 научни института и се установи, че това се увеличава с 40 на 100. Значи, вие сам казахте, че това е дело на научни институции. Чисто математически за нас е възможно да направим такова нещо. Бихме могли да го проследим. Но действително това вече е в сферата на по-скоро на аграрната наука. Пак казвам, бихме могли да го направим. Не е невъзможно. Има как да ги проведем тези изследвания. Нямаме разработена методика за това нещо, защото то е свързано с много неща. То е свързано с одобряване на методология, ако щете, с командироване на експерти на терен. Сега тъй, че по-скоро по-представително ще бъде, ако бъде първоначално правилно научен институт, а ние да го потвърдим след това като или съвместни действия с научен институт. Момент. След 90-та година, след като с механизацията на селското стопанство, ликвидира се селското стопанство, пчеларството стана изключително привлекателно занимание за много хора. След 2000-та година се получи такава страшна аномалия, като започна химизацията вече, и то след 2000 по-късно, започнаха и голямата трагедия. Трябва ли много от цивилизацията? В това отношение трябва да се замислим да видим какво да се прави. Също имаме такъв въпрос. Какво е направено връзка с пренаселването сега на пчелни семейства? Сетил ли е това предвид новите програми? Как ще бъде третиран, как ще бъде разглеждан този въпрос, защото проблема е невероятен, проблема е трагичен. Има 25 000 декара площ с 1000 пчелни семейства. А това трябва да се бъдат между 50 и 70 става. Ами, изкушавам се да отговоря само, че това не е от нашите компетенции, за съжаление. Ние може да го наблюдаваме и да го констатираме. Нямаме възможността да правим коментар на ситуацията. Колеги, казвам се Георги Орлев, от Дупница съм. Поддържам изказването на водещия, който съобщи, че нашия югозападен район е най-беден на пчелна паша. Значи, преди около 35 години една статистика на списание пчеларство изнесе, че в нашия район 10-12 кг е максимума на добит мед от пчелно семейство. Така, другото, което ме вълнува за опрашването. При нас това ще стане сигурно след 45 години, защото много е трудно. Арендаторите, зърнопроизводители няма да имат пари за джипове. Ако плащат на нас опрашителите, те няма да имат пари за верни неща. Така че това ще стане. Тук колегата Бормалийски се опита последните няколко години да пробие, да направи нещо, но се оказа, че е въздух под налягане. Затова благодаря за вниманието.
само на малка част от въпроса мога да отговоря. Първо, района ви има във всички случаи по-добър добив от цитирания период. Гледам в момента, че тази година за района е 16,6 кг, което се е напредък с повече от 25% на... Да. По отношение на ставаше дума не за бедност на паша, а ставаше дума за разпределение на гъстота на пчелните семейства спрямо общите площи. Другата част от въпроса пак отново извън моите компетенции. Господин Цонев. В раздела за отровени за семействата, загинали през годините, има един раздел, в който се пише други, а те са най-много с пъти по-големи от отровените от пестициди, от болести, от глад. Предложението ми е този раздел да се разбие и специално да се прави изследване за синдрома на празния кошер, да се прави допитване, тъй като не се събира така информация, ние не знаем каква е, а сигурно е значителна част за загубите от именно този синдром. Благодаря. Благодаря за въпроса. Значи, така и преди е бил поставен така въпрос спрямо нас. Ние също сме си правили нашето проучване до каква степен другите причини могат да бъдат другите причини могат да бъдат разделени на подраздели. За коментираме въпроса както с пчелари, така и с други административни звена, включително и с ветеринарите по отношение на празния кошер. Но до момента противоречиви са така мненията, но до момента считаме, че не е възникнал още момента, в който ще имаме още една графа синдром на празен кошер. Не знам дали успея да отговоря добре на въпроса. Колеги, аз виждам, че въпросите повече са и последната тема, затова да благодарим на представител на отдел статистика и направо да минем към следващия лектор, за да можем след това да задаваме тези въпроси. Виждам, че за момента въпросите са повече към следващата част.